Хайде да посетим и най-известната пророчица Баба Ванга. Както при повечето пророци, така и тя живее малко отдалечено от хората. Въпреки че е най-известният феномен в България от петте големи пророци, тя е на пето място и самата тя го е признавала. Примерно за Слава Севрукова е казвала, че е на 28 богово ниво, а тя е на 26-то, както и за преподобна Стойна, че е 10 пъти по-силна от нея и така нататък. Комплексът е доста голям наистина, но къщичката е малка и спретната. Ето тук е приемала по десетки, може би и стотици хора на ден. Къщата й се състои от тези две малки помещения и от още две спални и един хол. Ето и нейната малка стаечка и отново ми прави впечатление, че всички феномени са живяли така. Честно да ви кажа, моето мнение е, че мястото е леко комерциално и като цяло не усетих тази духовна и силна енергия, която усетих при посещението на преподобна Стойна. Това е съседната стаечка, в която явно си е държала нейните неща. Ето го и холът ти, където навярно е разговаряла с големи имена, като Лепа Брена, Людмила Живкова и много политици, както и дори руснаци. За разлика от останалите пророци, нея я бяха принудили да гледа на хората срещу заплащане. Самата тя изпадала в транс и е говорила с мъжки глас. Ето тук е погребано тялото й, като цяло мястото е зелено, поддържано и свежо. Погледнете само как се я направили, направо срамота. Не исках да ви снимам църквата отпред и нейните изображения, защото са ги нарисували направо като някакви демони и самата Ванга също изобщо не е харесала как са били направили църквата. В комплекса има и малко заведение, може да си вземете напитки или сладолед. Защо според вас от 30 години насам вече изобщо няма такива големи и силни феномени? Може да споделите вашето мнение в коментарите.